Заповядайте. Господин Петев, идва нов квалификационен цикъл. Стандартният въпрос, какви са надеждите и целите в този цикъл? Като цели в по-дългосрочен план не може да правим. Така, моя личен приоритет е мачовете са разделени всеки спрямо за себе си. Най-важен е той, който ни предстои. Концентрирали сме се изцяло върху него. Така, моята лична надежда е да отбора да се представи на ниво, да играе добър футбол, да играе атакуващ футбол и да победи. Това е единственото нещо, така, което стои като цел пред нас. Добре ли, че не започвате срещу един от така наречените фаворити в групата, а срещу по-скромен отбор с един с другите? Вижте, това е жреби. Ние не може да го дирижираме, не може да избираме срещу кой да почнем. Така че такъв е бил жребия, такъв отбор ни се е паднал, почваме така с него. След което имаме две гостувания, пак казвам, това е жребия и ние не може да така, по никакъв начин да избираме противниците в кой месец с кой да играем. Цялото си сърце не го искам това нещо, но имаме доста тренировки до края на лагера, нали, визирайки матча е чак на 6-ти. Съм истина ясно, че изборът е доста ограничен. Надявам се тия момчета, които са в лагера, така всеки да се представи на ниво и да даде заявка за титулярно място. Дай Боже да няма контузии, да останем в същия си вид. По-специално какво е точно състоянието на Светослав Дяков, който имаше проблеми още по резонанса? При него е добре, че е удар. Не е нещо, което да усложни неговото състояние. Вчера тренира на обичен режим. Най-важното е, че не чувства болка и аз се надявам утре той да тренира наравно с останалите. Филип Петрунов, господин Петев, доволни сте от състоянието на футболистите, които играят в клубните отбори? Така, наясно ли сте, 11 ще пуснете срещу Люксембург? Ясно, че така не е сериозен противник. Кой не е сериозен противник? Люксембург. Няма несериозни противници, не съм още наясно. Имаме доста тренировки до самия матч, така че всеки може да попадне в първите 11. Състоянието на футболистите? Състоянието на футболистите е радващо, че така за момента нямаме други контузии. Това са двамата човека, които Данчо каза. Надявам се в хода на лагера да не се появат и други. Ростин Любомиров, заповядай. Два въпроса. Първия, притеснява ли това, че най-вече в защитата ви липсва опит? За притеснение не бих казал, но вижте, защитата е много важно звено в един отбор, но винаги идва един такъв момент, в който нали, тия хора трябва да се сменят. Надявам се хората, които попаднат в линията на защитата, така че се справят с изискванията, които ще бъдат възложени за самия матч. И така важното е да се справят, за да продължат напред. Преодоляхте ли вие и футболистите ви апостолския кошмар? Честно да си призная, не съм го преодолял още, но това е загубите са част от футбола и това нещо няма как да се забрави. Надявам се, пак казвам, в матча, който ни предстои, така да се представим на ниво и да победим. Това до голяма степен така малко ще отмие срама, който мина. Какви пункти си взехте от това турнир от последния квалификационен цикъл, вие и отбора? Пулките са доста. От всяка една загуба трябва да извадиш и нещо положително, но основното нещо е, когато играеш за националния отбор, така трябва да даваш максимум от себе си. Националната фанелка е гордост, националната фанелка е чест и ние трябва да защитаваме по най-добрия начин. Заповядайте още въпроси. Как ви се иска да започне отбора с квалификация? Моля? Как ви се иска да започне? Естествено с победа. Убедителна, предполагам. Убедителна, неубедителна. Сега малко е така недоверие. Задавате въпроси. Отбора на Люксембург не е това, което беше преди години. Няма в днешния футбол, няма чак такива аутсайдери. Изключително така балансиран отбор. Успях да гледам доста матчове.
И ако така ние подходим лежерно, което по никакъв начин не трябва да го допускаме, може да в хода на матча да ни е малко и по-трудно. Но като цяло не е това, което е Люксембург било преди години. Има доста така натурализирани и футболисти и при всички положения нивото при тях е по-различно. И го Йовчев даря кради. Не ви ли притеснява, че името Люксембург може така да подпусне вашите избраници? Ми, го това вече. На базата това, което мина, не мисля. Очаквате ли подкрепа от феновете на стадиона? Очаквам, естествено, че очаквам. На всички не е ясно, че най-вероятно няма да има много хора, но така колкото и да са те, естествено подкрепата е така един стимул, един плюс за всички нас. А има ли конкретно формулирана цел от ръководството на БФС към вас и към отбора преди старта на стадиона? Конкретно формулирана цел няма. Пак, нали, се повтарям, че мачове са разделени, всеки мач по-отделно. Повярвайте още въпроси. Ако няма, благодаря ви.